Редът, по който се придобиват добродетелите. Макар че истинският Христов войник, който от все сърце е пожелал да стигне на пълно съвършенство, не трябва да ограничава своя стремеж за преуспяване във всичко, все пак необходимо е чрез разсъждение да сдържа и добре да насочва прекомерните пориви на духовното усърдие. Такива пориви, особено в началото, обикновено изведнъж избухват с голяма сила и влекат неудържимо, а след това започва да отслабват и напълно угасват, като ни изоставят безпомощни посред пътя. Защото не само външни, телесни добродетели следва да придобиваме, възхождайки в тях като по стъпала, но и за придобиването на вътрешни душевни добродетели е необходимо да се спазва известен ред, понеже само по този начин нашето малко скоро ще стане голямо и ще се установи за постоянно пребиваване в нас. Така, например, за придобиване на вътрешната добродетел търпението, за тебе не е възможно изведнъж да пожелаеш да понасяш клевети, обиди и всякакви други неприятности, да се стремиш към тях и да им се радваш, макар че можеш с търпение да ги понасяш, когато ти се случат, защото такова желание и такава радост са висши степени на търпението. За да се възкачиш до тях, необходимо е да преминеш през нишите, които са смирение, потискане, пориви за отмъщение, възненавиждане, всякаква мисъл за отмъщение и други. Съветвам те също, не се захваща изведнъж за всички добродетели и даже за няколко от тях, но се установи преди всичко върху една, а след това премини към друга. При този начин на действие всеки добродетелен навик по-удобно и по-здраво ще се вкорени в душата ти, защото когато започнеш да се упражняваш непрекъснато и то главно в една добродетел, то паметът ти изцяло ще бъде заета почти само с нея и умът ти, бидейки чрез това прикован към мислене за нея, скоро ще се изтънчи в търсене на случаи и начини за нейното извършване, а волята ти ще се привърже към нея с по-голямо разположение. При придобиване на добродетелни навици това са силни спомагателни средства, които ти напразно ще очакваш, ако се устремиш изведнъж към много добродетели. От друга страна и самите дела на една и съща добродетел, бидейки еднакви изходни помежду си, поради еднаквия начин на действие стават все по-малко и по-малко затруднителни и по-бърже препращат към друга добродетел. Защото обикновено една добродетел извиква друга, подобна ней, и помага с това, че като се настани в сърцето, предразполага го за приемане на другата, приготвяйки отнапред там за нея като че ли престол за възкачване. Тази посочена от мене сметка е вярна, истинска и ние от опит знаем, че който добре и усърдно се упражнява в една добродетел, той заедно с това не само изучава отнапред как да се упражнява в друга, но с придобиване на по-голям навик в нея възбужда, подхранва и укрепва и всички други добродетели поради тяхната неразделност помежду им, защото те всички са лъчи, изхождащи от една и съща божествена светлина.